Здравейте, приятели! Това видео е за всички, които срещат трудности с английското произношение. Не веднъж съм казвал на моите ученици, че английският е най-лесният от всички европейски езици. Да бе да! Друг път, откъде на къде казват те? Тогава аз потривам доволно ръце и казвам Лесен е! Защото в него са спестени три от най-големите трудности в изучаването на нов език. А именно: Първо, няма родове на съществителните имена. На български имаме три рода – мъжки, женски и среден. И с тях съгласуваме всяко прилагателно име. Един човек, една жена, едно дете, един дядо. Въпреки, че на англичаните, които учат български, им е много трудно да разберат, защо не казваме едно дядо. Значи на български се налага да научим рода на всяко ново съществително име. Така е и в немския, и в френския, и в испанския но в английския родове просто няма. Супер! Второ. Няма спрежение на глаголите. На български казваме аз чета, ти четеш, те четат. Да не споменаваме, тези спрежения се менят и във всички времена и само за един глагол трябва да научиш цяла страница с различни форми. А на английски I read, you read, they read, пей сърце. Трето. Няма падежи. На български има само остатъчни форми от падежи, но който е учил руски или немски знае какво говоря. В английския падежи просто няма. На фона на всички тези преимущества има само един малък недостатък. А именно, в английския език няма правила, по които да четем всяка дума. За да разберем как се чете някоя нова дума, трябва да отворим речника и да видим нейната транскрипция. Транскрипцията показва как се произнася думата. Тя се записва с помощта на фонетични знаци. Затова сега, заедно с вас, ще научим фонетичните знаци. Между впрочем, англичаните не познават фонетичните знаци. Те са научили произношението на думите още в ранна детска възраст, като са случали и повтаряли думите на майка си и баща си и много по-късно им се е наложило да научат тяхното изписване. Ние обаче искаме да научим изписването и произношението на думите едновременно. И фонетичните знаци са инструмента, който ще ни помогне за това. Да вземем, например, тази думичка. Тя не се чете пате, както съм чувал някои ученици да я произнасят. Нието се чете наме. Затова отваряме речника и там, срещу тази думичка, има квадратни скоби. И в тях пише NAME. Аха, ето как се произнася тази думичка. А квадратните скоби, в които е показан начинът на произнасяне на думата с помощта на фонетични знаци, се наричат транскрипция. Добре де, питате ви. Защо да учим фонетични знаци? Не може ли да си напишем NAME на български язик? Не може. Първо, защото в никой уважаван речник няма да пише нейм на кирилиц. И второ, защото има звуци, за които няма еквивалент в българската азбука. Фонетичните знаци са много лесни, но не е нужно да ги научите всичките от първия път. Едно от най-големите предимства на този курс е, че аз ще произнасям всяка нова дума и така ще имате шанса да учите както малките англичанчета учат от мама и тати. Но все пак, бавно и постепенно, вие трябва да научите фонетичните знаци, за да можете сами да проверявате непознатите думи в речника и да ги произнасяте правилно. И така, след това умопомрачително дълго въведение, дами и господа, нека посрещнем фонетичните знаци! Започваме с гласните звуци. Отляво ще виждате съответния фонетичен знак в черен цвят. А от на него еквивалента на този звук от българската азбука, ако съществува такъв. Опитайте да отгаднете как се произнася този звук. Е. Логично, това е кратко. Е. Следващият. И. А. Тази колипка е звука А. О. У. Този звук е много любим на много българи. Това е звук между А и Е. Отваряте устата си, за да кажете А, и изненадвате противника, като кажете Е. Ето така. А. Този звук ще откриете, например, в думата котка. Кат. Винаги, когато след даден звук се появи двоеточие, означава, че удължаваме гласния звук. В този случай А. Логично ще продължим и с другите удължени звуци. Ъ, о. У. И. Сега нека погледнем и съгласните звуци. Повечето от съгласните звуци съвпадат с буквите от латинската азбука. Затова няма да ви ги казвам един по един, ще обърна внимание само на най-важните. Буквата T, когато срещнете тази буква в транскрипция, не го произнасяйте като българската буква Т, защото на английски Т се произнася между Т и Ч с върха на езика. Т. Например, в думата чай. Ти. Друг интересен звук е буквата Р. На английски не произнасяме Р, както на български, а приглушено. Р. Може да опитате да го произнесете в думата заек. Rabbit. Обърнете внимание и на последната буква от списък. Буквата W, когато е поставена в транскрипция, се произнася като кратко У. Например, в домичката ЛОТ. Какво? ЛОТ. Останаха най-интересните фонетични знаци. Този, например, отбелязва звука Ш, също както буквата Ш на български язик. Този Ч, както Ч, този Ж, както е буквата Ж, а този Дж. Следващия знак няма никакъв еквивалент в българската азбука. Това е носово Н. Произнася се Н с гърба на езика. Този звук ще чуете, например, на края на думата СИНГ – ПЕЯ. Този знак, когато видите буквата J в транскрипция, не я произнасяйте като ж. Той се произнася също както буквата И кратко на български. И. Ако комбинираме този знак с У, се получава Ю, а когато го комбинираме с А, се получава Я. И за десерт останаха двата най-трудни за българите знаци. Този се произнася Т. А този Т. Нека кажем няколко думи за тях. За целта съм нарисувал една схематична уста. Как на български язик произнасяте най-обикновения звук Ф? Долната ви устна опира във вашите горни зъби и изваждате звука Ф. Ето така. Ф. Звука Ф е подобен, но този път вместо да докосвате долната си устна до горните зъби, Докуснете езика. Ето така. Т. Аналогично е и с звука В и Д. Обикновената българска буква В произнасяте, когато долната ви усна опре в горните ви зъби, но този път използвате и гласните страни, защото В е звучна съгласна. За да произнесете звука Т, вместо да опирате долната устна до горните зъби, опрете езика. The. Това е. Много ученици срещат трудност с тези два звука, защото не тренират достатъчно да ги произнасят. Винаги питат, не може ли да минем и без тази? Аз ще си казвам Ф и Д. Но това не е добра идея. Да вземем, например, числото 3 на английски язик. То се произнася 3. Някои ученици казват, да, но аз ще го произнасям с Ф. Добре. Но тогава ще се получи съвсем различна дума. Free означава безплатен или свободен. Добре, тогава ще го произнасям с Т. Чудесно, ще се получи друга дума. Tree – дърво. Tree. Значи единственият начин да бъдете разбрани и да чуят англичаните, че вие казвате числото 3, а не дърво или свободен, е да кажете 3. Остана да кажем и няколко думи за ударенията в фонетичните знаци. Малкият апостроф, който се поставя отгоре на думата в транскрипция, отбелязва коя е ударената сричка. Ударението се поставя винаги преди ударената сричка. Точката в средата на тази дума разделя сричките. Затова, щом първата сричка е ударена, трябва да прочетем това. Goodbye! Това е всичко за фонетичните знаци. Остава само да се упражнявате много вкъщи. Огледайте се да няма някой наоколо, за да не ви помислят за луд. Вземете една кърпичка, за да забършете екрана на монитора, ако прекалите с тренировките с Т и Д. И дързайте, защото Practice makes perfect. Практиката ви прави съвършенни. Това е от мен за днес. Ще се видим в следващото видео.